тия голям процент тия купувачи с институции и така нататък, и те гледат много по-лонгтърм. На 70-ка няма продадат и на 80-ка няма продадат. Така информация, нали, естествено от Glassdoor. Така, калифорнийски милиардер, който се занимава с real estate, недвижимо имущество, а такава компания има, започва да дава възможност на своите наематели да му плащат в биткоин. И като цяло е ала-бала новината, защото там еди си какво. Обаче искам само първо да ви покажа, като го гугълнем това нещо, Caruso Properties. Вижте какви снимки излизат. И отворил съм тук към сайта, това е официалния, това е our portfolio бутон от сайта. И много кеф между другото тази снимка. Първо тук големите витрини, големите стъкла, яда-яда, така с вайба, с хубавото тук зеленката, бъга, естествено, две мацки, направо почвам да се чуда, били са, обратни ли са или просто с приятелки се ходят, тук още една руса маска за тях, тук една с чантата ходила и тя шопинг и тая шопинг, има всичките са стъкла, всички са такива чанти, това е друг въпрос, така, нали, аз сега не знам, не съм жена, не знам, но това мисля, че не е everyday такова бак, нали, леди бак, нали, в смисъл не ходите с такива чанти, това означава аз го приемам като ходили са шопинг, така, ма всичките са така, разбираш, окей? Така, и тук един пич с една мацка, и той нещо показва на телефона, и life is good, и всичко е много добре, и тук светлините, украшения, бе, много, много добре, и обаче е също така просто направи, че 1, 2, 3, 4, 5 мацки има и един мъж. Знаете ли що? Защото мацките, виждат мацките и си казват, и аз може така, и за Instagram контент ще създам, и life is good, а пък мъжете, които гледат това, пак си казват, много мацки има по тия имоти, бе. Не е лоша идея и аз да отида там. Our portfolio. Скивайте за какво портфолио става на въпрос. What the fuck is this? What the fuck is this? What the fuck is this? Скивайте за какво става на въпрос. Пича, не се шегува. И така. Това им е сайта, сега няма да го разглеждаме цяля, нали, ако портфолио съм цъкнал, New Developments, сега само да видим New Developments, сега малко визуализации ще видим. Това ли е новия Development? Добре, така, добре, няма значение, така. И въпросът е, какво точно става? В Калифорния Real Estate, тая новина, тук ли са ми хайлайтите? Не, нямам хайлайти, защото исках видеото да пусна, вярно. Сега... добро утро на Красимир. Добро утро, Аташ, RLC, Ели, Тончева, добро утро. Така, добре, така, давайте започваме. Значи само за момент искам да покажа този клип. Така. Значи в клипа имаме интервюиращ, имаме собственика на тая компания за Real Estate, който ще приема такова, и Уинкъл Вос, един от братята, Тайлор Мишче. Въобще не ги различавам. Нали, пусал съм го сега малко по-бързо, ще го намаля малко, защото аз съм свикнал, нали, едно и пет да гледам всичко, но как да го усиля, то е усилено като гледам, добре. Така, и водещия, собственика, един от братите Уинкълс. Not only making an investment in Bitcoin, but also offering to be paid rent from commercial and residential tenants in Bitcoin. Значи, те са заявили, че са сложили 1% от парите си в биткоин. Само 1%. Не 5, не 10, не 20, не 50, не 90. Само 1% сошли в биткоин. И освен това ще позволят на техните тенанс да плащат в биткоин. Well, hello Tyler and Tyler. Listen, this is a really exciting announcement that we're making. First of all, we believe that cryptocurrency is here to stay. И той казва, това е, нали, едно такова доброто, Дмитър, едно заявление, което много се радваме да го направим и искаме, как да кажа, вярваме, нали, в криптовалутите и в тяхното бъдеще. И вярва, че биткоин е правилната инвестиция за тях, въпреки че са локирали само 1%. И да бъде част от техния treasury management, за други думи, не държим пари само в такова, в долари и в традиционни инвестиции, но и в биткоин. We've allocated a percentage of what would normally go into the capital markets into Bitcoin, and we use Gemini as our platform in order to be able to execute that. И казва, че използват Gemini като платформа, с която, нали, да им позволи да го направят това нещо, което е много важно. Аз наистина смятам, че Gemini просто много се... Те се концентрират върху институциите, те се концентрират върху по-големите играчи. Заради това са сравнително по-тихи нещата около тях, просто защото
те не се, как да кажа, ритейла им е малко по-безинтересен. What's equally exciting is that there's applications that Gemini are doing, the Winklevosses are doing, that will literally be a game changer in the retail experience for consumers. И каза това, което правят Winklevoss братята и с Gemini компанията им, ще бъде game changer. Тотално се променят нещата за консюмер, за крайния потребител. И какво точно има предвид? And I have always benefited from partnering with the most innovative, the most thought-forward people, and Cameron and Tyler are ahead of the curve on this. So... И той казва, винаги се опитвам да се партнирам с най-иновационните хора, които са най-напред, и казва, нали, двамата братя, близнаците без съмнение са по-напред от конкуренцията. Добро утро, Ангел. Our consumers are going to benefit mightily from this. And let me just say one more thing. When this pandemic is over, and it will be over. И казва, нали, нашите клиенти със сигурност ще имат добра възможност да се възползват от това, и каза, пандемията като приключи, а тя ще приключи, рано или късно. Consumers are going to want to re-engage, people are going to want to be back out, they're going to... Хората ще искат, нали, пак да ходят навънка, да ходят по заведения и така нататък. Want a sense of community, and they're going to want to be enrichment in their lives. But some behaviors are going to change, and the companies that win their loyalty are going to be the companies that anticipate those changes and meet the consumer where they are. And that's what Gemini is helping us do, and we're very excited about it. Tyler, не знам точно кое имаше предвид, но че трябва, нали, компаниите да бъдат гъвкави и да се настроят спрямо клиентите, и тези, които са най-гъвкави и еди си какво, клиентите ще ли с тях да работят главно? Окей, Ден. It's Tyler, and welcome. Rick refers to game-changing things that could change the whole retail landscape and experience. What's he talking about? И, нали, какво толкова има предвид, че ще да се промени, нещо геймченик ще да има и целият ритейл експеринс ще да бъде променен? За какво точно говориш? Well, I think that cryptocurrency is going to have to be part of any 21st century experience, whether consumers shop and earn crypto back in reward. Криптовалутите ще бъдат част от... начинът, по който пазарим, айде така ще се изразя, и казва, без значение дали ще използваш криптовалути за разплащане или ще печелиш криптовалути, когато пазариш. И за какво си има предвид? Това нещо в България общо ето го няма. Но в щатите много от кредитните карти, тъй като там са на кредитни карти, там дебитни карти няма, само кредитни карти, общо ето, привлича малко, не общо така. И въпросът е, че тия кредитни карти, когато плащаш с тях магазина и така нататък, те ти трупат royalty points, които обикновено са майлидж за авиокомпании. Идеята е, че нали, в щатите много повече пътуват със самолет, колкото тук, защото тук в България, откъде до къде можеш пътуваш самолет? София Варна или София Бургас, това е, никъде другаде. Просто много къси полетите. Но щатите, общото е Европа, в смисъл, нали, огромна държава, са направо цял континент си. И съответно там бизнесите са само в една държава, да речем, американски бизнес, но тъй като работят в 3-4 щата, като оперират, те имат нужда, особено през последните 20-30 години, да местят хора, нали, да ги преместят от този щат, да отиде до ония офис, това да прави, онова да прави, някакво обучение или не знам с какво. И съответно там наистина е много по-типично да трупаш, нали, така се е внедрена, как да кажа, начин на работа, че буквално на теб ти звучи добре да трупаш километри за еди си коя авиокомпания, особено ако ти си лоялен към нея. И това, за което говори Тайлър, е, че техните дебитни кредитни карти, които те издават, ще трупат обратно, вместо Royalty Points към определена авиокомпания, ще ти трупат сатоща. Words with the Gemini credit card, or they can spend cryptocurrency to buy things, or even NFTs to commemorate moments or authenticate or provenance of goods. Cryptocurrency is going to be a part of any 21st century retail and real estate experience. Hey Tyler, this is Frank. Don't know you. My name's not Cryptocurrencies. Familiar with real estate and retail, you're going to get paid. Are you going to immediately turn that into cash? How do you deal with the potential that someone giving you the... Идваме до важния въпрос. Като се плаща за найем в биткоин, веднага ли ще го превърнеш в долари или какво ще го правиш? И данъци не дължиш ли за това? Equivalent of $1,000 one day might only be $500 the next day. И как не ще се справиш с волативността, че ако днеска ти платят найем $1,000 във вид на биткоин, утре това биткоин може да струва $500. Well, part of that is why we have the relationship with Gemini. They're going to... И част от решението за този проблем, който, нали, повдига ко-хоста, е, че защо те имат партньорство с Gemini.
Между другото, са синкнали примигванията. Help advises on that and obviously the market is going to be unpredictable. No different than... И каза, нали, пазара ще бъде unpredictable и, нали, разчитам на Gemini все пак да ни помогнат по въпроса. The market is somewhat unpredictable now, but Bitcoin has had a very good long run and we believe in it. We spent a lot of time. И каза, Bitcoin като, нали, последните 7 месеца му се вдига цената, но те вярват в него long term. А не просто за ай сега вече край, дойде време да продаваме. With Gemini and their teams thinking about this. But I also want to just add on the consumer experience side that Tyler talked about. Listen, let me just give you one example. There are billions and billions of dollars of reward points that none of us ever get back, right? Whether it's travel or whatever the case is. And we have our own loyalty program. И той каза, нали, точно за тия loyalty програм, с които ти казваш, че дадат тук едни точки, но тия точки ти никога не ги използваш. Да не говоря, нали, че България даже няма точки, това е друг въпрос. In our loyalty program, what I envision in working with Gemini and the Winklevosses is you will earn coin, you will earn a cryptocurrency. You could use that cryptocurrency on the blockchain, then to spend at our properties, check into our resort, when you live with us, pay your rent. We create this whole ecosystem. И той говори, нали, за това как... Техните карти се спечелят криптовалути, които после може ги продадеш или можеш просто да ги харчиш по техните real estate и така нататък. Няма да го продължаваме клипа, но това, което искам да коментираме, че този човек е ужасно богат. Мулти милиардер. Погледнахме му сайта, видяхме за какви property става на въпрос. Този човек, нали, не е дребна риба. Първо, второ. Забележете колко уверено, с какъв envision, така на английски, нали, как вижда бъдещето и си го представя. И е excited за тая тема. А това не е човек, който тук да върти на дребно да си играе и сега ще кажа, това ще направим, сега ще подлагаме хората да дойдат. Той има клиентела, разбирате ли? Той не разчита на криптовалутите, за да привлече клиенти. За да привлече криптоджиите. Това е човек, който има имоти, които струват много милиони. И въпреки това той е excited за криптовалутите и за възможността те да бъдат използвани като средство за разплащане. Това за мен е съобщението от това цялото интервю. Че много богати хора искат да внедрят криптовалутите в техния бизнес.